33-я ден започваме с прекрасно време на някакъв случайен паркинг, който снощи просто си намерихме или иначе казано спряхме по никое време. Последното, което така ми направи впечатление, беше, че минахме гърчето мой и Рама и някъде след това, чувствайки се уморени, просто спряхме да спим. Тази част на Норвегия, която е тук, няма някаква специална забележителност, към която да се стремим. Просто пътуваме и зяпаме какво къде има. Продължаваме нататък. Днес пътуваме основно в нещо като гора, но от време на време пътя минава покрай някоя река и сега тази, която е дясно от нас, е доста голяма.
една, да я нарека каменоделна или подобна площадка, на която просто решават, че ще ползват скалата, докарват машините и действат. Гледайки строителните дейности в страни от нас, това смятам, че нещо като разширяване на пътя или правене на магистрала, този по който движиме само с две ленти и най-вероятно, когато завършат строежа, тук ще се пътува доста по-бързо и по-лесно. С темповете, с които го правят, им давам няколко месеца. В общи линии преди зимния сезон мисля, че ще са го свършили. Разширява до толкова, че буквално прелива в големи езера. Разкошно е. Няма много рибари тук таме да ловят. Един или двама за целия ден само видях. Иначе за почивка и наслада на гледащите я е страхотна. Днес като пътуваме, вече минаваме в една такава по-южна част на Норвегия, която е по-земеделски ориентирана. Тук освен местата, които се косят за трева за животни, има и доста жълти поля с житни култури. Това най-вече се дължи нали, на по-либералния климат, защото в по-студени условия не биха виряли. И като цяло много по-често виждаме животинки вън на свобода, ако мога така да кажа. По-на север много по-рядко беше, предимно затворени в техните си местообитания стояха. Иначе днешния ден е и така. Пътуваме си, пътя, колите, дръвчетата. Сега се озъртаме за място, където малко да направим почивка и обяд. Иначе не бих казала, че е скука, но пътуване в този дух. Ей, тук кравичките са буквално рахатясват на муравата. Очаквах да е по-горещо, както напичаше от сутринта слънцето, но облаците леко замрачиха гледката, но пък за сметка на това не е и жегаво. И съвсем приятно се пътува. Спокойно можем, сравнявайки с други много така уредени европейски държави, ако сравняваме и с Австрия, Швейцария, Германия, нещата са
не по-различни. В общи линии същите. Времето напредна и е време за обяд. Жоро хареса, ей това местенце, тук имало море, имало река, имало разни други неща свързани с риболов. И спряхме тук за малко почивка. Днеска ще приготвя едни бързи пълнени чушки за обяд. Приготвянето на пълнени чушки тук ще бъде доста лесно, защото имам готови неща. Слагам в една съдинка да сваря ориз. И оттам нататък това, което ще ползвам, е готово бурканче с кайма и печени замразени чушки. Щом стане готов ориза, за нула време би трябвало да се получат. Към сварения ориз добавям каймата. С една ръка понякога много комични неща се получават, например, как плёска и пръска. В крайна сметка, обърках каймата с ориза и сега ще напълня чушките. По напълнените чушки слагам да се запекат във фурната за малко, защото предпочитам леко запечения вкус. И след няколко минутки са готови за сервиране. След обяда си попътувахме още и в един момент хоп, стигнахме Трондхайм. Това тук може да са някакви предградия или близко градче, но кажи речи, те тук много-много не ги различаваме кое и как е. Като цяло някъде тук е града, иначе пейзажа много го наподобявам на, ако мога така да кажа, шведските си спомени с златистите поля и къщичките. Иначе тук вече е доста урбанизирано, вече се заоблачи, по-рано се мръква. Даже и малко дъжни валя, ама малко, само колкото за цвят. Тук града нищо няма да му гледаме, хич не го харесвам. Впечатленията от предния път са голяма лудница и нищо симпатично, така че по най-бързия начин се надявам да го минем. Много вероятно е да се намъкнем в големия тунел с кръговото в него. Да видим дали ще ни излезе късметя. Значи Трондхайм в общи линии е и това. Огромен град, много трафик. Основно движим по нещо като път магистрала, дето е ограден с тараби, така че да не може да гледаме какво става страни. И през други големи градове сме минавали, но все повече можеше да се вижда. Малко поглед напред, докато сме на по-високо и има слънце. Тук пътя не е много добър. Изглежда като предремонтно издълбан. Подскачаме от време на време. Но това беше моментно, вече нещата се оправиха. Сега за сега навигацията каза да държим Осло. Защо натам, като мисля, че не сме натам, но като не знаем по-добре, слушаме. Малко промоция тук с
слънце и без караби. Почти нищо не си спомням. По същество, като сме минавали от тук, само помна, че беше много досадно. Дано сега. Малко по-позитивни впечатления да натрупаме. Защото иначе наистина, като чуех Тронтхайм, най-досадния и неприятен норвежки град, веднага ми изплува като асоциация. Зато градките може и да е симпатично, но няма да си дадем зор да хабим време да ходим да гледаме. Приключихме с Тронтхайм, навигацията каза движете към Алесун. Имаше тук хубава река, обаче докато включа телефона я отвяхме и продължаваме някъде натам. Горе-долу днешния ден, ако успеем да вземем всичките километри, дето са планувани, би било супер, защото като цяло средната скорост, с която движим, е някъде около 70 км, предвид пътищата и ограниченията, и това не е много добре за взимане на разстояние, но по-добро няма. Днес, докато пътуваме и там покрай Тронтхайм и въобще, пекнах един хляб и понеже се получи много симпатичен, използвам случая, току-що го извадих, използвам случая да го покажа. Много добре стана. Сега ще го пробваме така, както си пътуваме. Това е един от хубавите моменти на това да си имаш под ръка фурна. И след като показах така хубавия хляб, резнах едно крайче, както се вижда липсващо. Разделих го на две. Едното да пробвам. Дадох другото на Жоро. И ето ни спрели на някакво място. Тук даже става и за риба. Ама Жоро каза, че не му се пробва. Не виждал рибата да скача. И веднага много бързо спряхме кемпера, защото много е хубаво с разни тук сушеници и други неща да се хапва прясно хлебче. Попътувахме си ние хубаво, валяни дъжд, какво беше още, нищо друго, кой знае какво интересно не се случва. И сега в един момент Жоро казва, идва да се качваме на ферибот. В тази по-южната част на Норвегия, не че и по северната няма, но има доста места, на които пътя е доста обиколен и напряко има фериботче. Горе-долу финансово, дали човек ще плати ферибота или ще обиколи. А, даже и ферибота в някои случаи идва по-ефтино и пести пари. Та, сега отиваме към едно такова местенце, защото този фьорд, който е пред нас, трябва да му отидем от другата страна. И общо взето това е начина. Ферибота е пред нас, стои, коли няма, обаче не знам защо имам лошото чувство, че няма да ни вземат на ферито. 21.40. Той е може би да са го затворили или чака за по-късно, предстои да разберем. И за нула време, вече докато се усетя, ферибота дойде, тръгнаха колите и ние се натоварихме. Това е маничко фериботче. Общо взето няма да има много коли, ние най-много още да дойдат няколко. Фериботчето е почти празно. Освен нас има още 4 коли. И един тир. За нула време ще стигнем до другия бряг. Особено красиво и приятно е в едно такова почти залезно време. Тира нещо запали. Явно
надушва, че съвсем скоро ще пристигаме. Току-що слязахме от ферито. Аз толкова се удивих от бързината и най-вече от това, че не видях никакъв персонал. Имало е някой, който да го кара този ферибот. Имаше един човек, който ни посочи къде да застанем и нищо повече не видяхме. Жоро ходил до барчето, там обслужваш персонал няма. Наредени напитки, други неща и само на самообслужване да си платиш с карта. И като приставаха тук, никой не излезе, било да погледне, било да върже кораба или каквото и да е, като че ли всичко е на самообслужване. Освен всичко друго, не ни взеха и пари. Най-вероятно всичко това е на системата, която някъде са ни снимали и после ще ни пратят сметката по пощата. Определено ме впечатлиха. Вече е доста късно и тук също започна да се стъмва. Не е като за снимки, но това не мога да го пропусна. В момента ще минаваме по уникален, голям, висящ мост. Най-вероятно от тук ще се върнем, така че и на дневно време отново ще можем да минем и да видим. Но и сега е много красиво и вълнуващо. И разкошно. Много са величествени тея мостове. Много ме кефят и ми харесват. Сетих се кога сме минавали. Тук имаше един много тип камион, нарисуван кемпер, дето беше ходил и в пустинята. На определени места ей насам в едната посока великолепна гледка, в другата посока също, тук малко от нашите колонки не се вижда и напред как движим над всичко това. Може да е детинско, но мен страшно ме кефи. Другия път пак и с повече снимки на дневна светлина. Останало. След известно пулене, това, което установихме, този държи светофар младеж и като цяло минаването по моста заради ремонтни дейности е то едната посока, то другата, така че трябва да си изчакаме да ни пуснат. Цялата работа. Охо! Доста сериозно тук се разкопали работата. Реално ни спряха да мине една Тесла, пък всичките тия коли, те са си на майсторите. По това време няма много движение. От време на време някоя кола. Ние сме от тия, дето хората вече сигурно спят. Ние още пътуваме да наваксваме с разстоянията. Не знам колко километра сме минали днес, но при средна скорост 70 км в час не са толкова много. Вече е 11:30 местно време. Ние почти стигнахме. Всъщност би трябвало в момента да движим по Атлантик Роу. Качваме се на мостче. Не съм убедена дали точно това е най-знаковия мост, защото те са няколко. И сега го минаваме в едната посока. Не, не е този най-атрактивния мост. А като цяло пътя минава помежду много островчета, на някои от които
през някои, в които минава, на други само стъпва. Има няколко така атрактивни моста, един от които е най-забележителен с това, че е по-интересно извит и най-вече по-интересно извит изглежда на снимки. В действителност не е чак така крив и издигнат. Доста вълнуващо заминаване, красиво за гледане. Сега в тъмното не е много-много нещо да се види, но утре на светло би трябвало да можем отново да минем и да изживеем приятното усещане за минаване тук. Все пак няма да пропуснем и макар и на тъмно целият спектакъл. Това, което ми прави впечатление на пръв поглед, е, че всяко местенце, където под някаква форма може да се отбие, някой е спрял. Има и местенца, където може. Денем е доста пълно с всякакви, било кемпери, било коли, автобуси. Доста посещаемо място. Докато сега са останали единици да нощуват тук. И другото, с което е предвид начина как е в морето и помежду островите, тук доста се, поне така се носеше славата и това, което сме виждали преди, че е доста благодатно място за риболов. Ще се пробва утре как е положението. Недалеч от големия и атрактивен мост, който непосредствено мисля, че виждам силуета му леко напред и вдясно. Ма може и да бъркам. Та непосредствено до големия мост имаше така един друг, на който предния път сигурно имаше 100 човека рибари. Ей, тук е мястото. В момента сме на риболовния мост. Макар и малко късно разпознавам. И това, което пред нас се вижда като силует в далечината, е баш моста на Атлантик Роуд, който е най-известен. Значи, докато паркираме, показвам, трябва да ходя да казвам, вдясно от нас, риболовния мост, вляво. Наместихме си кемпера. Тук има един много досаден местен норвежец, който не си гаси фаровете и от него нищо не може да се види. Но лека по лека, ако мръдне, може и в малкото светлина, която е останала, нещо да се види. Ако не, така сега ще го заобиколя. И вижда се, не вижда се, пред мен е Атлантик Роуд. Ето го! Браво на телефона, справя се. Толкова за тая вечер. Утре пак на светло.